Журналистът от военния телевизионен канал Деси Рангелова получи награда за професионалната работа на екипа по филмите. Шабла 2019, Магията МиГ-29, 40 години МиГ-24 и 20 години Бел-206. Генерал-майор Цанко Стойков връчи благодарствената грамота заради творческия поглед в работата и приноса към представянето пред широката публика. Какво обаче стои зад работата на екипа? Първо стои огромната ми любов към ВВС, огромното ми желание да разказвам истории за хората, които се трудят във военновъздушните сили, познанства, това да разбираш за какво става дума и естествено да увлечеш екипа си след себе си. В Деня на народните будители беше открита обновената авиационна библиотека на военновъздушните сили в столичния квартал Гео Милев. Нейната история започва през 1993 година с заповед на тогавашния командващ на главния щаб на противовъздушната отбрана и военновъздушните сили генерал Михо Михов. В библиотеката се съхраняват ценни библиотечни документи и книги от 1911 година. Архивното издание на първия в българската въздухоплавателна литература труд «Въздухоплаване» на Асен Попов, както и завладяването на атмосферния океан на Георги Георгиев. Имаме в фонда на авиационната библиотека над 4200 тома. По-известни също така са и периодичните издания, които датират от 1912 година. Имам удоволствието днес да отбележа и разкриването на културно-информационен център заедно с библиотеката и помещението, което е обособено като читалник. На събитието присъстваха членове на парламентарната комисия по отбрана, офицери от българската армия, дарители и гости.